Здравейте на всички! Това е Golden Creeper BG епизод. Всъщност това няма да е поредица, значи това е първото ми видео и съм много щастлив за това. Защото ще мога да ви запозная изцяло с всичко за Майнкрафт в това видео. Както видите, това е TNT и се опитвам да го гръмна, а онова там са крави. Те са ви доста полезни, ако играете на Survival или в сервер, защото могат да ви дадат кожа и месо. Няма да е проблем да имате и един лък под ръка и една факла. Аз играя на български, защото ме мързи да си спомням как бяха на английски. Виждам им картинките, но ме мързи да си спомням думите. И така, да продължаваме. Аз ще ви запозная с почти всичко за Майнкрафт в това видео. Надявам се да ви хареса, защото за начинаещите, които започват Майнкрафт, може би с това видео, не знаят как да се правят мечове, не знаят почти нищо. Едва ли има такива хора, защото половината свят вече играе тази игра, но за всеки случай. Или за който е забравя да си припомни. Така, започвам аз моята история с сигнализатор. Сигнализаторът е нещо, което, как да ви го обясня, вие от голяма нужда, ако не знаете къде сте. Сигнализатора по принцип според мен в Майнкрафт е за да те види. Да кажем, той е там, ти си тук и не се намирате. Правиш по един сигнализатор, че си се изгубил и да те открие някой, който е наблизко, защото ти си се мъчил и не си успял. Но повече аз го използвам за кръста. Да си украсявам холма, когато играя в сервер и на креатив. Ето. Сигнализатор. Най-добре е да използвате тази магическа колба, ако ви е под ръка, защото тя ви дава левел. Това са яйца, по-добре с тях не ги бачкайте. Освен това, за прасе, на кон, за селен няма нужда, няма нужда, няма нужда. Тези двете се използват най-често, повече кон. И както видите, това ми привлече крави. Така, до сега беше ден. Не, всъщност до сега беше нощ. Но, аз тук ще започнах да снимам. Това ми е първото видео. По принцип не играя за първи път Майнкрафт и не снимам за първи път на Майнкрафт, защото съм снимал и преди, но за други хора. Така че, да си го караме накратко. Това е неводородна почва. Тя, как да ви го обясня, не може да ви направи зеленчуци. Кафява вълните. Те се правят много лесно. Взимате вълна и я слагате в ето това. Поне аз не съм правил скоро и може и да не се получи, но, често казано, аз не съм напълно убеден, че ще стане. Така. Слагам така. Вълната мисля, че се слагаше по средата и нямате нужда от друго. И получавате светло-синя вълна според цвета, който сте избрали. Ето тази пламенна пръчка ви е много ценна. Ако вземете, много я пазете. Извинявам се, че така повишавам тона, но наистина много е важна. Това е много рядко и много приятно да намериш. Това е диамант. Сега ще ви покажа как да си направите меч от диамант. Важна ви е пръчка. И 2 диаманта. И така. Пак взимате това. Защо не си останат ето тук горе този път? Това ще ми е работния плод. Така. Това повече няма да ми трябва. Така, слагате пръчката тук и така отгоре. И става диамантен меч. За тези, които искат това видео да им подскаже как да играят Майнкрафт,
Аз когато започнах за първи път на старите версии, възможно е, ако не сте си оправили настройките и на новите, да слагам квадратчета с F. Това не беше много приятно, но се налага. И това защо го щупих, не знам. И защо сега не мога да сложа. Ето така. Готово. Така. За да си направите съндък, той също ви е доста важен, ще ви трябва дъски. 15-16 ще стигнат за 2. Така, 16 ще ви стигнат за 2, защото ето вижте, съндък от 8 се прави и се слага така. По средата остава окей. Остава празно. Окей. Нищо не го бачкаме. И за да ги съедините да бъдат един до друг, просто ги поставяте един до друг. Не е сложно. Изобщо дори. Така. За да си направите мечове по същия начин. Но сега ще направим нещо друго. Ще ви покажа как да си направите диамантена броня. Съжалявам, че така понижих и може би не сте ме чули. Ще направя диамантена броня. Така. С 36 започваме с щите диамантени. Така. Бутушки. Нагръдник. Виждате? Надявам се, ако искате, забавете си видеото и вижте как се правят. Така, ето. И за да си ги сложите, отваряте тук. Тоест и си ги слагате на оказаните места. За да си направите лък, тук вече не ме питайте, защото и аз не си спомням честно, и стрела не си спомням. Но мога да ви кажа, че кожени неща, крави са винодомишни. Защото кравите дават кожа. Верижни вече не мога да ви помогна, и аз не знам как се правят. Факла? Защо не? Така, нещо важно за факлата е, че става и с такива въглища. Такива въглища се взимат, а тези въглища се правят така. Пещ и 2 необработени дърва, но трябва да са от един и същи вид. Слагате пеща и в нея печете дърво с дърво. Аз сега мисля да махна това. Така. И ето. Имате въглища. Така. Аз сега мисля да взема пръчка. Ще взема пръчка и мисля да... Вижте как се прави въглищата върху пръчката. И това са равнява на 4 факли и ето така. По принцип не можете да ги поставите на това, на което съм ги поставил аз. Затова номерът е, както вече видяхте, да ги сложите на листо. И това да бъде по средата на листата. Времето на клипа свърша, затова ще ви покажа само още едничко нещо. Как да си направите стъкло. Трябва ви пясък. Обикновен пясък. И въглеща. Трябва да побързам, защото наистина клипа свършва. И може така рязко да спре. Имам още цяла минута, така че би трябвало да се справя. Така и така. Сега само чакаме. И стъклото е готово. Колкото пясък, толкова стъкло. Благодаря за гледането.